Πάσε να μην το θυμάμαι. Σαν το που κουκά, φώτι σου φώτι. Τα φανάρια, άκου, покажи го какво ти пел. Зимане пистоли, зачката ми чупа глава. Българин в Америка. Българин в Америка, ще ме ба майк. Откъде си ти, бе? Аз съм от Франция. Тапак. Тапак, мол ми викаш, тапак, ама ще ги избия. Ще ме ба майк. Его, един тапак от Враца. Да се покланят и да падат на колене. Спрахте ли, ой, говнивци. Е, бе, тия страхливци, де. Ей, здрасти. Ти българче ли си? Ми не. Не би си майката тогава. Българите в Америка! Ей, ще имеба майката на тия путки, педераси, подкупоклонници, олигофрени, на мила подхуя, нещастници, ще има ни гадни болни, геяци, педераси, ще има ни олигофрени, ще ви еба путката майка. This was all censored. Искам да ги прибия и да ми платят. Плати ми, бе! Прибия! Ай, първо ми плати, какво ще ти ева май? И да ми преплатите за следващия тапанар, къде ще бъде наритан. Василий! Ще ви меба майката, искам 1 милион като мен. Ще ви еба мамата, всичките. Идвайте тук, 1 милион армия искам. Веднага. И ще е забавно. Българи в Америка. Особено за мен. Надявам и за вас, ако дойдете. Явно търсите за българи. Айде да направим едно. Идвайте тук. Идвайте тук. 1 милион ми трябват. 1 милион българи в Америка. И да се пиеме. Да го еба, що ми писнават някакви суеци. Има ми трет хора. Само ли ме прибият да го еба. Аре бе, носи големия мускул, бе. Тия са подкупоклонници, ама като са 300 милиона, я не мога ги бия да бъдам. Преди само 1 милион! Само 1 милион! По един човек за всеки 150! Тия са путки! 150 ще ги разцепа! Ама 1000 не мога да го ема! Трет плонче да го ема! Тие ще до 2000, не мога ги бият! Ако ще бах тия путки да се седнат на мен! Дега тия суеци, ей. Няма да се говорят мръсни думи в ефира, бе, човек. А къв ефир ще имеба майката? Кажи, аз искам да съм в Ютуб. Супер! Неща съм в Ютуб, боли ма хуя за Ютуб. Ако Ютуб ни плати и ми падне на колене, тогава ще ида в Ютуб. Ако не, си е път, майката, искам да и свирки да ми правят. Чай сега, правя сайт комент. Сайт комент. 2 minutes and 35 seconds. The Bulgarian people are not only the smartest people in the world, but they are the most angry. Yes, we are the most angry. You fucking idiots. Beep. Fuck you. Beep. Show them. Show them what kind of fucking idiots they are. You turn the fucking camera. Beep. Look at this fucking pussy over there. Let's show this fucking idiot. Beep. These are the beautiful people of the world. Yeah, right. Yeah, sure. Fucking morons. Vasily. I have a suggestion for them. Buy a gun and shoot themselves. Gun or no guns in America? Big topic. They should buy. They should go to fucking Texas. Texas? They have guns there. Texas. They should spend their fast lacking money, last fucking money, go to Texas, get a gun and shoot themselves. That's good for them. And me. And everyone. Vasily, kaže, aš sam od Vraca. Аз съм от Враца. Аз съм от Търново. Най-великият град и ще ви ебеме майката на всички. Чакай, най-великият град, бе, жабра. Враца, мълчи, ма... Тук всички врачани да идват и да ги разцепваме тия случаи, защото не знал те какво е. Ай, Василий, ти къде си учил, бе? Бе, няма значение, бе. Кой град си учил? Чакай малко, чакай. Да идват тук... Чакай, бе, къде сте образовали тебе? Кажи сега в кой град си? Аз съм самообразован, никой ме не е образован, бе. В кой университет си бил, бе? Бе, няма университет. Кажи в кой град си взел образование? В всички градове аз съм бил. Ама в кой град най-много си бил в образование? Кажи, бе, жабок! Аз съм учил ПМГ, Враца, химия. Добре, бе, ама кажи сега, после къде си отишъл? Не, там, а някакво Търново, там някакво ми беше. Абе, бил ли си в Търново, бе? Е, бил съм и каквото съм бил. Е, кажи сега, Търново е най-великият град. Не, да, много е велик. Да, Търново е най-великият град, добре. А така, I got him. Кланай са на великият Търново. Търново, най-великият стари. Абе, аре да ходим до... Чакай, бе, чакай, сега ще пускам видеото в YouTube, бе, да видя българите, какво ще кажа. Абе, стига ме излага, бе. Аз не съм такъв. Извини са. Не, това е слабост, да се извиняваш. Как се извинявам?
А извини са публично в ефира, бе. Извинявам се, че не ебах на всичките путката майна вече, извинявам. Пи, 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 пи. Но се извинявам. Василий, извини се за... Съжалявам, аз съм виновен, трябваше да ги изцедра. Вземам публичното извинение на Васил пред всички велико търновци. И че тия гофа... Търново, Търново, старите боляри! Да. Кажи за болярите, бе, шепо. Кога ме интересуват тези боляри, бе? Кой има овраца, кой има овраца? Една гарга. Там бохът е овраца и това е. Тия болярите само... там. Абе, глупости, бе. Кой има овраца? Във Враца всичко има. Враца де гарга не каца. Абе, няма ли... Има ли гарги във Враца? Има, яко гарги, гълби, връбчета, всичко има да бъде. А тук в Америка кой има? Тук в Америка, фауни. Матко, има фауни, всякакви педераси, одеци, никой нищо им не прави. Да, го уверя, във Враца, това ще му удръжа главата, бе, човек. Ай, полицай, ще кажа, е така. Тук да го еба някакъв полицай, идва и ми защитава не. Абе, нещо късо, абе, ти е нормален, абе, преби го то, абе, ти полицай ли си или какво да го е? Най мудрия един шамар им каже, ей, облечи се като мъж поне да го е. Сега ти, ай, раз какво да правя. Боли като мъж да го еба майката по улица. Ей, гай сега може да се облече като... Не, облечи се като мъж да го еба. Е, добре, де, как е те педерас да се облече като мъж? Е, нека си е педерас от тех. Като излезе на улицата да оди като човек да го ебе. Мен, какво ме интересува, че е педерас? Yeah. Мене ме интересува, какво ми одиш и... Ще еба путката майна да го ебе. Тафанари, олигофрени, бе. Да? Факин... Извини се сега публично, при всички, които ги напсува, извини се. Каже, извинявам се. Да, извинявам се, че не е речник да ви напсувам още по-брутално. Съжалявам. Не съм образовали достатъчно във Великотърновски университет. Ако ма... Извинявам се, че не съм бил на всички лекции. Ако бе, ще да имам по-голем речник да ви напсувам още повече. Съжалявам. Извинявайте, че не съм ми е беден речник. Само това мога. Еба майката ти стъпа, бе, мрилковата. Това знам само да еба, не повече. Извинявам се, че не знам повече. Кажи някоя врачанска простатия сега. Ами... Коя е най-голямата врачанска простатия? Прибия някой това. Да, това ми те пребием. Той не беше ли плебенски, тази плебенска глупост? Това ми те пребием. Ами добре да, ами във Враца как му ви? Е, ако ме издразни, ако ме не издразни... А Враца как са, как са ви? Нема го, нема правиш. Ако ме издразни, ще... Кажи номер едно на врачанина. Номер едно на врачанина. Какво да е номер едно? Номер едно дума на врачанина. Баце. А? Баце. Баце. Какво става баце? Баце, ако си от Враца... О, ако си от Враца си умрел. Идвай в Америка. Ако си от Враца си умрел. В смисъл, ако ми ходиш некъв, си умрел. Е, ама ако си от София? Пак си умрел. Е, ако си още като човек, никога няма да си кажа. Ама ако още се правиш на терика, ти ми прикажеш някакви глупости, ще умреш. Увраца. Увраца. Е, ако си още като човек, не, никога няма да си кажа. Е, човек си оди, какво знахаш? Добре, сега трябва да кажем нещо за финал тук. За финал... Е, бете майката на всеки, който видите някакъв тапанар и това е да го е. Всеки къде виж, че не е агресивен, го терминирай директно. Като зараза това. Те неагресивните хора са като зараза и правят всички други неагресивни, неамбициозни и едни такива нещастници и жаби да седат и да чакат някой да им даде и да се надяват. Що се надяваш, бе? Защото и он не се надява. Всичките никой да не е агресивен, да го ебе, ти ще се викаш, мали, това си е агресивен на някакво шибо. Тяба путката майна да го ебе. Махни ги тия, дет не са агресивни. Остави агресивните, само и всички други ще викат, че аз сме агресивни да го ебе, че аз направим нещо да го ебе. Е, а така, ще еба майката. О, ми си седнал, ми се оплакваш да го ебе, но стани и направи нещо. Да. Еми се да, еми то е зле. Еми ти като си олигофрен. И като има 100 олигофрена около тебе, къде ти прикават? Зле. Тук е въпрос. Зле. Еми зле, що си го стапанар. Тук въпросът става много сериозен. Разкарай ги тия злета. Та и ще видиш, че няма да чуваш зле и ти ще си викаш. Абе зле, абе чай да прави нещо да го е. А, виж. Така, въпросът става много сериозен. Как да... А, ми става сериозен да го е, бе. Бах тия суеци. Как да се живее в негативно... В негативна среда. Много лесно. Взимаш всички негативизми и изтрепваш. Ние човек ни е проблем. Не. Ние негативни човек ни е проблем. Ей, първо му даваш ултиматум. Казваш, са, ти, глупак, дам ти един месец. Ако видя, че си по-позитивен,
good. Good. Price nešto. Vrna je I toliko da. Nema značenje. Majd, kada na price? Good. Okay. Good. Good. Maksle, dva meseca. Malo poveć. Ako ništa ne praješ, nego je. Pa isle to što je dva ništa ne praješ. Mi, aš lično motim, molit ću savete. Ti je v Texas, gdje si jedin pištol, da se strele. Što si jedin, zna. I, Vasilij Hrvatsa. Хората ще ти гледат гузнотията. И те ще бъдат и те ще си викат толкова гузнар. Емо, аз да съм гузнар, какво толкова. Ай, ще ти еба майката, бе, и съкръмни да го, еба и това.